Алпи чай, какво става? Аз съм Слав Маринов. Добре дошли в ново видео. Снимам интрото малко по-късно, защото забравих да направя интрото. И така. Това хора са в някакъв магазин, такива на разни страшни работи. Това майче е фалшива кръв. Има всеки яки работи, тениски. Тук има фалшиви крака, които много ме кефат. Има фалшиви крака и найс. Ръце има фалшиви. Супер яки работи. Това е кръв, нали знаеш? Фалшива кръв. Айде здраве. Чакай. Здраве. Сиси, подарявам ти моето сърце. Хора, сега това е някакъв като електрошок, сега ще видим какво се прави тук. Да трябва да тисне старт. Да тискай старт и се ваща. Хора, взех си Бимбузъл бомбони и очаквайте видеото след няколко дена. Бимбузъл чалендж. Хора, тук сме в един музей, не знам дали може да се снима. Ако може да се снима, ще се видим вътре. Хора, това е сцена на резане на глава. Сега ще я представя. Моля ви, не ми режете главата! Муква бе, сега ти режу главата бе. Режи. Чакай бе, ти шаша влизи бе, не режи още бе, няма достатъчно публика бе, чакай бе. Хора, ако не знаете, имало е влогъри и преди, и през 1961 година. Еге ти пичаги с камерите. Ще сте яки. Концертна секта. Сектицата са най-стория фен. МС-та си драйват обяда като чуят за мен. Тук в момента това е огромен макет. И сега е през нощта, така се вижда. До сега беше ден и сега стана нощ. Не знам преди каква причина. Защото са тъмни. Те го правят толкова реалистично. На полицейски коли виждате. Това мисля, че е в Италия, в Рим. Вече стана ден. Слънчев ден. На морето сме, хора. Да, това е Ламборгини. Още един концерт на секта. Сектицата са най-стория фен. МС-та си драйват обяда. Това е пристанището. И там има още някаква сграда, не помня какво беше, сега ще... Какво беше онова е там? А? Филхармония.
филхармония и после може би ще идем до нея. И това е супер яко е тук. Това е пристанището. Има лодки, яхти и да. Риба с впитка. Риба в питка. Да. Искате ли? Ох. Викам, че само не слушаш и после само питаш. Верно ли? А? Какво става, хора? Здравейте! Откраднах му влога. Какво правиш, Малко. Нищо. И пак сама знам, че ви е по-приятно да сте с мен. Да, бе, Затова сигурно. Напишете в коментарите. What's poppin'? Your head. Ало! Кой се обажда? Поркодио. Айде, давай. Давай. Давай, бе. А, Давай, бе. Давай, снимам. не мога сега вече. Турцинет кърли няма. И така, хора, вече се прибрахме. Всъщност сме се прибрали, защото още сме навънка, но мисля до тук да приключвам това видео. Защо сме тук точно? Защото сега ще направим бимбо чалендж, който ще го видите след няколко дена. И да започваме, всъщност да свършваме с влога. Ако ви е харесал клипа, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала и бай-бай. Кажи чао. Чао!